Здравейте, аз съм Антония и днес ще ви разкажа за моите магични спрейове вкъщи. Ще ви вдъхновя да видите колко е лесно и как всеки може да си направи спрей по предназначение. Но най-вече в момента през лятото имаме нужда от разхлаждане и ще започна с него. Ето това шишенце е горе-долу 30 мл, мисля, че. Малко е, защото искам да ми е удобно, нали, да не нося някакво голямо шише и в него слагам около 5, между 5 и 10 капки мента. А ментата може да е различна. Може да сложите люта мента, може да сложите сладка мента или комбинация, за да не е толкова силна, ако се ползва при деца. Защо това шише е винаги с мен? Първо, защото много хубаво разхлажда, особено сега на тези жеги. Може да се пръска като ресторант, може по деколтето, може на плажа, може навсякъде, където се намираме. Ментата много бързо охлажда и е много приятно за косата. Така че двойен ефект. Но другото, което е, има винаги едно масло, има много ползи. Аз много обичам да си го пръсна в устата, защото след хранене или ако ми е пресъхнала устата много бързо, или така ми е отпаднал малко от жегата, много бързо се събуждам и кръвообращението се подсилва, за да може а, да ми дойде енергия. Но това също помага и за носоглътката, гърлото. Особено през лятото имаме едно такова в момента, не толкова като настинка, а по-скоро като някакъв вид задръстване, запушване. Обикновено това може да е от климатик, от недоспиване, от това, че късно си лягаме и през деня не може съвсем да си отпуснем, да възстановим тялото. И съответно ментата подпомага премахването на или възникването на микроби и в устната кухина. Така че тя има, може би това е маслото, което ползваме най-много вкъщи. Най-много шишенца, заедно с чайното дърво. Така че може да ги смесим, ако искаме да ползваме и като дезинфектант на ръцете. Ако сме някъде навънка с децата и няма вода, особено по разходки, планини, това е устройството, което ми носи спокойствие за хигиената на ръцете. Може да измием и плодове, да я напръскаме да почистим или повърхности в публични туалетни. Просто е едно нещо за всичко. И също така не се страхувам, че ще ми свърши, защото някъде из чантата имам още една мента, чиста. И когато изведнъж усетя, че нали, не съм я заредила, няколко капки мента, хоп, вода отново и имаме същия продукт под ръка. Ам... Аничка, колко минутки имаме в момента? Колко започнахме? Около 10 на 15 минутки имаме. До и половина, ако искаш да сме, за да не задържаме хората. Да. А какво слагаш като основа? Водичка ли? Само В спрея. вода. Само вода. Нямаме в случая емулгатор. Ако искате, може да се добави. Ам, Не знам какво би било подходящо в случая. Може би малко. Малко алое. Малко? Алое. Алое. Алое за пиене е супер идея. М, Всъщност това ме води към следващия спрей, този, който е за след слънце. Той е готов, може да си го купим директно, ако нямаме време да си го направим, но същия такъв спрей можем да си направим и сами, ам, в който в случая в този се съдържа копайба, тамян, лавандула, кориандър ам, и алое. Кои масла са много хубави за кожата след слънце? Това са кедър, гераниум,
и роза, естествено, палма роза. Те много облегчават всякакви състояния на ам, претопляне. Може да се добави и малко мента. Ако вземем едно шише, да речем 50 мл, то гледаме общия брой на капките да е до 50, така че да е нежно и да може да се нанесе на кожата. Можем да добавим в него алое, може да се добави и ам, някакво базово олио, което да подхрани. Например, камелия, жожоба, бадем, а, кокосово, ако имаме течно. И когато се раз, разбърка, става една много хубава емулсия, която подпомага цялото тяло. В друг случай можем да си направим комбинация от алое, рициново олио и някаква флорална вода, която да смесим с масло от безсмъртниче и бял равнец. Това нещо, независимо дали е за кожата след слънце или кожата по принцип за тялото, трябва да ви кажа, че това е най-хубавото нещо, което може да направим за кожата и за общо състояние на цялото тяло. По принцип кожата малко я така отлагаме, тъй като тя е много стабилна, понася много неща, но не бива да я пренебрегваме, тъй като през най-различни а, поражения, рани, може да навлязат неблагоприятни частици. Особено сега, когато сме на море или в планината. Оказва се, че солната вода не е чак толкова добра за кожата, когато тя има на нея отворена рана. Така че първо е добре да има някакъв слой, който да защити ам, раната. Третия спрей е така наречения TerraShield, който е добър помощник за репелент, за отблъска всякакви насекоми, всякакви, може да са комари, може да са кърлежи. Не отблъска мухи, мухите са с ментата. Между другото, това е също супер, един плюс. Ако сте някъде навън и ви е горещо, като се напръскаме с мента, мухите не ни кацат. Ако имаме спящо дете и не искаме то да бъде събудено от мухи, мента. А, Понякога те са по-досадни и може да си направим такъв спрей за повърхности в по-голямо шише. Тогава слагаме и малко повече капки. Това мисля, че е около 100-150 мл и в него може да добавим около пак 40-50 капки, лимонена трева, мента, чайно дърво, охлаждащи масла и не цитруси. Това са маслата, които използваме през лятото. Онези, които не носят горещите масла. Това са примерно карамфил, риган мащерка. Тях ги ползваме вече когато има симптоматика. И цитрусите, тези масла ние избягваме. Кои са охлаждащите масла? Всички цветни, като лавандула, а, жасмин, нероли, само че с тях внимаваме, защото пчеличките много обичат аромат на цветя и затова ам, ги ползваме повече в закрити помещения. Цитрусите избягваме да не ги ползваме, когато са на слънце, а охлаждащите, да се върна тях, са ам, дървесните и флоралните, както и ментовите. В случая давам пример с евкалипт, мента, всичките менти, а, сладка, люта, бергамот, копайба, куркума, силантро.
Всичките масла от Ели са много, много подходящи за спрейове, както и цветните, забравих да кажа, лайката. Та, за репелент ползваме или тераши от готов, или има също така тераши от 15 мл масло, което може да сложим в 100 мл. Това е 30 мл. Ако правим в него отново смес, слагаме около 30 капки терашилт с вода и м, една лъжичка някакъв вид алкохол. Може да е спирт, може да е водка. И това нещо го разтръскваме. Ако имаме по-голямо шише, съответно повече капки. А, на 60 мл, на 100 мл вече е 60-70 капки. Ако нямаме терашилт, кои са маслата, които много помагат срещу комари? Това са лимонена трева, цитронела, кедър, евкалипт, гераниум, ам, лавандула, дори портокал. Но аз портокал го избягвам, защото заради слънцето. И последния спрей исках да си го измислим заедно, защото той е нещо, което е лично за всяка жена. Може да си вземем едно празно шише, добре е да е стъклено, и в него да сложим маслата за душата. Много често през летните месеци, когато семействата са заедно, се събуждат различни напрежения между от близостта или от просто възникват ситуации, които ам, така разбълбукват душата. Дори само дискомфорта на жегата е достатъчен да ни разбълбука. Да, и в този момент всяка жена знае от какво има нужда. Може би почивка, но не си го дава. От една разходка. От това тя да се откъсне от прекалените грижи, обгрижване. И затова ви предлагам да се отпуснете и да сътворите свой такъв. Мен много, много ме вика да добавя иланг-иланг, защото това маслото на детското, на играта на детето в нас, ни връща към едно друго състояние, което забравяме, което сме забравили. Ам, Тук имам дъгласвър. Това пък масло м, много успокоява. Това е Дъглас Кайла и тя е свързана с нашите предшественици. Ам, Бих добавила също само спрей с маслото Align. Маслото, което съдържа бергамот, кориандър, майорана, мента, гераниум, босилек роза и жасмин. Ам, или другото масло, което може да си направим е спрей с малко флорална вода от роза, от лавандула и да добавим консол. Консол е масло, което също подпомага отехата. Това да подкрепим някакъв вид нова трансформация и да я опознаем, не да искаме да я изтласкаме. Какво съдържа то? Кананга. Канангата е братовчет на иланг-иланг. Сандалово дърво. Роза. Ветивер. Ам, Или помислете за спрей, който да носи една радост преди сън, едно спокойствие, едно заземяване и този спрей може да съдържа лавандула, лайка, баланс, серенити, ветивер. Отново
Представете си един луксозен спрей за чершафи, който да превърне спалнята ни в истински оазис, в истински луксозен будуар, който да подхрани точно жената в нас. Особено когато тя няма време да се отдаде на това, което има нужда в момента. Ще ми е много интересно да споделите вашите така, творчески вдъхновения и нужди и взаимно така, да обменим идеи в тази посока. Благодаря ви. Аз, аз бързам да се включа. Тоничка беше много изчерпателна. Ам, Новата ми любима така придобивка, ако мога да кажа, е спрей, който съм си го приготвила за колата, тъй като пътувайки в жегите там, особено когато колата е напечена на слънце, знаете какво се случва. Всички се едно сме в една капсула във фурната се едно сме влязли с Шейнрин Йоко. М, Любимия ми аромат напоследък. Аз го дифузирам почти денонощно в дифузора, но съм си го приготвила и като спрей, за да мога да разхлаждам обстановката навсякъде около мене. Затова ще си го сложа в чантата или по-скоро, да, ще си го сложа в чантата. Не е хубаво да остава в колата, защото ще се сипеме маслата вътре от горещината. А днеска, вдъхновена от темата, си забърках розова вода с мента, лавандула и босилек. 5 капки мента, 5 капки лавандула и 2 капки босилек за настроение, за охлаждане и в същия момент и за успокоение. Босилека, между другото, също гони насекомите, така че имаме пак мултифункционален спрей. Имам си спрей Serenity за чершафите вечер, който си пръскам редовно преди да заспя. Приготвила съм си дезинфектант с вода, алкохол и 30 на капки Онгард, който също си е винаги с мене в чантата. И разбира се, няма да забравиме и почистващия спрей на Онгард, който седи ето в такава стъклена бутилка от вода с помпичката от стара бутилка от препарат. Много, между другото, много паска. Ако търсите естин вариант Супер и идея! рециклируем, нали, това е много добър вариант. Така че от мен е толкова. Благодарим ви и ще чакаме вашите коментари, след като споделим записа. До скоро! До скоро!